Първите ваксини срещу COVID-19 днес потеглиха от завода в Белгия. Ваксинацията започва в края на тази седмица, на 27 декември. Какъв е пътят на ваксините, ще ви разкажем след малко. Вижте и другите теми в Посвета и у нас днес. Остава тежка ситуацията с българите, блокирани при Дувър. Нашите транспортни работници по всяка вероятност ще трябва да изчакат, може би, до 2 дни, за да си осигурят междувременно нужните тестове. Тук са ни докарали от понеделник, няма храна, вода, няма абсолютно нищо. Звъниме в посолството в Англия, абсолютно никой не си вдига. На Министерството на външните работи, като звъним, ни казват да се оправяме. Българка, която работи в болница в Чикаго, е една от първите имунизирани с ваксината на Pfizer-BioNTech. Исках да си я направя, защото крайно време е вече да се приключи пандемията и да се сложи край на ужаса, който ни се случва през тази година. Как болни деца ще получат чаканата предгръдка от близките си за Коледа без риск от заразяване с COVID-19? Ще ви разкажем истинската история на дядо Коледа. Децата искали подаръци по Коледа, а дядо Коледа облечен в червено ги носил. Колкото повече, толкова по-добре. Как ще завърши спора между добродетелното и комерциалното в образа на дядо Коледа и ще завърши ли някога, не се знае. А от днес робот чете новините на БНТ. Заглавие. Полицията ще следи за скоростта по магистралите и първокласните пътища и по празниците. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Сряда, 23 декември. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. България възобнови полетите от Великобритания. На влизащите в страната ще бъде правен антигенен тест на границата и ще следва задължителна 10-дневна карантина. От 1 януари пък ще се изисква отрицателен PCR тест 72 часа преди влизането у нас. Остава тежко положението на българските шофьори, блокирани на острова. Новият щам на COVID-19 стана причина за тотален хаос, при който на границата при Дувър бяха блокирани цели семейства с деца и близо 350 професионални шофьори. Заради изискването да имат отрицателен антигенен или PCR тест, те още не могат да тръгнат на път, въпреки че в полунощта беше вдигната блокадата на френско-британската граница. Как ще се приберат българите на острова? Ирина Цонева сега с още информация. Добър вечер. В рамките на работното съвещание премиерът Бойко Борисов разпореди на министрите още днес да бъдат издадени всички необходими заповеди, за да могат да се приберат сънародниците ни у дома. Здравният министър Ангелов съобщи, че тъй като в момента са празнични навсякъде в Европа, няма да се изискват предварителни PCR тестове, както е според неговата наредба, а тук на място на летището ще бъдат направени антигенни тестове. Вижте още. В случая цената е без значение, когато се има предвид напрежението, страха, висенето по границите на наши сънародници. Така че ви го разпореждам. Включително Желязков на твое командване правителствения Airbus и той да бъде подготвен, ако е необходимо. Има постоянен център в Министерство на външните работи и в посолството, на който получаваме информация за българи в бедствено положение там. Транспортният министър Росен Желязков информира, че полетите от Обединеното кралство ще кацат на летищата в София, Пловдив, Варна и Бургас. А по информация на посолство ни в Лондон, първите два от тях ще отлетят утре, съответно в 17.20 и 18.10 британско време. 50 от общо 180-те места в първия самолет са запазени за най-бедстващите българи, регистрирали се в посолството ни в Лондон. Които са част изготвени от нас списък на нуждаещи се, на хуманитарни случаи, които имаме готовност да качим на първите полети на България за България. В
Все още тежко остава ситуацията с българските шофьори и граждани блокирани при Дувър, въпреки че след тежки преговори Париж и Лондон се споразумяха трафикът да бъде подновен поне до 6 януари. От всички влизащи в Франция обаче се изисква отрицателен PCR или антигенен тест. Посланник Райков обясни, че на сайта и във Facebook страницата на посолството ни е качен списък с общо 9 лаборатории в близост, където могат да направят тези тестове. Ситуацията наистина остава практически непроменена. Нашите транспортни работници по всяка вероятност ще трябва да изчакат може би до 2 дни, за да си осигурят междувременно нужните тестове, имам предвид антигенните и евентуално PCR тестове, които биха им позволили да преминат. Не мога да ви кажа всеки от тях как ще стигне до съответната лаборатория, която аз съм поместил като координати на сайта на посолството. Това не мога да ви кажа за всеки един от тях. Също така нямаме все още потвърждение на широко разпространената информация, че ще има подвижни лаборатории, които ще правят тестове. Оставаме в очакване да видим каква точно организация биха създали нашите британски приятели. Към момента въпросителните както за товарните автомобили, така и за останалите блокирани бусове и коли остават. Както вчера, така и днес от посолство ни в Лондон са изпратени екипи, които да занесат вода и храна на бедстващите ни съграждани. Колите с екипите обаче също пътуват трудно заради задръстванията, съобщи посланник Райков. А блокираните ни сънародници разказаха пред посветилна за тежкото си положение. Тук са ни докарали от понеделник, няма храна, вода, няма абсолютно нищо. Звъниме в посолството в Англия, абсолютно никой не си вдига телефона. Абсолютно никой. На Министерството на външните работи, като звъним, ни казват да се оправяме. Нищо на никъде. Опашката е ненормално голяма. Има 40 колони, сигурно една опашка е 5-6-7 км, аз не знам колко е. Никакво развитие. Ние сме тук от 3 дни и никой не идва да ни окаже помощ. За първи път вчера вечерта получихме помощ и тя беше 3 бутилки вода и плик сандвичи. Това е последната част от моя сандвич, а ние продължаваме да сме още тук, защото ни искат PCR тестове, а реално няма как и къде да си ги направим. Оговорихме да отидем на летището за тестове, но не мисля, че ще стане, защото пътят е блокиран. Ние сме група от 9 човека, българи и много бебета тук при Дувър. Нямаме какво да ядем, какво да пием, нищо няма. Никой не го е грижа за нас. По информация на посвета и у нас, днес от британското летище Станстед би трябвало да отлети и чартерът, организиран от една от транспортните компании, чието 52 товарни автомобила са блокирани при границата. С този чартер се очаква реално да бъдат ротирани част от шофьорите, тъй като се очаква престоят на техните тирове да продължи поне още няколко дни. Логично би било новопристигащите шофьори да са вече с готови отрицателни PCR тестове. На Ирина Цонева. И сега още за ситуацията в Великобритания. Повече от 50 държави продължават да не приемат идващи от острова. Еврокомисията призва страните членки да вдигнат ограниченията за Обединеното кралство, но отбеляза, че трябва да се избягват пътувания без съществена необходимост. Става ясно обаче, че в Великобритания открита още една мутация на вируса. Регистрирани са 2 случая. Носителите на заразата са били последните седмици в Южна Африка. Островът да въведе незабавна забрана за пътуване до страната и призова пътувалите до там през последните 2 седмици да се самоизолират. Новата форма на вирус е мутирала още повече от щама, предизвикал транспортната изолация на Великобритания. Да, у нас антикризисната мярка 60/40 се удължава до септември следващата година, реши правителството. На следващото заседание на кабинета ще бъдат гласувани 106 милиона лева, така че да бъдат отпуснати по 50 лева за пенсионерите, заяви премиерът Бойко Борисов. Мярката Запази ме, която е в помощ на затворени бизнеси, от януари става 75/0. До момента по мярката 60/40 са платени 627 милиона лева, с които са запазени 250 хиляди работни места. И я продължаваме до септември 2021 година, за да няма никакви спекулации с това до кога са парите. До септември. Още 600 милиона лева са осигурени за мярката за 2021 година. По мярката 80/20 за хотелиери, ресторантьори, туризъм и транспорт са платени 23 милиона лева и са запазени 24 858 работни места. За компенсациите за затворени бизнеси, това е 24 лева на ден, за декември месец сме получили 4653 заявления от работодатели за компенсиране на 22 839 работници и служители. Продължава и целевата помощ за семейства с деца, които учат дистанционно.
По тази мярка са подадени 40 000 заявления, като 24 000 семейства близо получават помощи за това, че родителите не могат да ходят на работа, трябва да гледат децата си. През декември за бизнеса са изплатени 55 милиона лева от антикризисните мерки. По процедурата, която обещахме на бизнеса над договаряне на подобряването на производствения капацитет, с която подпомагаме инвестициите в бизнеса, са сключени 95 броя договори на обща стойност 40 милиона лева. 50 милиона лева са предвидени, така че мярката с 24 лева дневна компенсация за засегнати работещи да стане 75/0, т.е. да бъде покриван 75% от осигурителния доход. За тези, които казват, че държавата не подпомага достатъчно, то със сигурност може и повече, но виждате, стотици, милиони, милиарди изтичат без да се създава реален брутен вътрешен продукт, защото всичко работи като на пауза, на полуобороти. Започват плащанията към болниците, които поддържат 50% капацитет за лечение на COVID. Така че в следващите дни до края на годината 50 милиона ще бъдат разплатени на повече от 50 лечебни заведения в страната. На 30 декември ще бъдат гласувани и 106 милиона лева за 50 лева добавки за пенсионерите. В края на годината равносметка за бюджета и какво очаква икономиката ни до година направи финансовият министър Кирил Ананиев в специално интервю за предаването Бизнес БГ, което започва след новините. Минималната работна заплата ще бъде замразена за поне 2 години, обясни Ананиев. По думите му, до година най-вероятно може да се наложи актуализация на бюджета заради закъснелите европейски средства по програма ШУР, чрез които трябва да се попълнят направените разходи за мярката 60/40. Като човек, който съм направил този бюджет, искам да ви уверя, че независимо от това, кое правителство ще управлява бюджета за следващата година, този бюджет ще издържи за цялата 2021 година. Ако не стане какво? Ако не стане още по-страшна пандемията, разбира се. Тоест, ние не сме направили бюджета за 3 или за 4 месеца, колкото е времетраенето на това правителство, а съвсем спокойно следващото правителство може да управлява бюджета до края на годината. Това ви го казвам като човек, който е правил 35 бюджета. За предстоящата вакцинационна кампания срещу COVID-19 сега българка, която работи в болница в Чикаго, е една от първите имунизирани с вакцината на Pfizer и BioNTech. 5 дни след поставането на първата доза, тя се чувства добре. Вижте разказа на Полина Перусанова пред репортера ни Мариела Хубинова. Полина работи в администрацията на болница в Чикаго. След като първо имунизирали медицинския персонал, който работи пряко с COVID-пациенти, дошъл редът и на тяхното звено. Не усетих дори обождането, никаква болка, нямаше абсолютно никакви признаци дори, защото по принцип се вакцинираме с грипна ваксина. Грипната ваксина я усещам, докато тая абсолютно не усети. Всички вакцинирани са оставени под лекарско наблюдение за минимум 20 минути. Не наблюдавам никакви странични ефекти. От това ми беше боязана най-вече, защото не е известно на какви личности, какви странични ефекти могат да се появят. Днес е ден 4-5 от ваксината, все още не наблюдавам странични ефекти. Полина разказа, че в болницата, в която работи, имунизацията е масова. Това е ваксина, която дълго-горе обучава тялото как да се бори с вируси. Така че няма абсолютно никаква опасност от тая ваксина. Исках да си я направя, защото крайно време е вече да се приключи пандемията и да се сложи край на ужаса, който не се случва през тази година. Следващата доза от ваксината българката ще получи между 17 и 21 дни от поставянето на първата. Първите партиди ваксини потеглиха от завода на Pfizer в Белгия към държавите от Европейския съюз, за да може вакцинацията да започне на 27 декември. Повечето държави се обявиха, че ще започнат имунизацията първо сред възрастните хора. Какъв е пътят на ваксините, разказва кореспондентът ни в Брюксел Деси Апостолова. Символични ще бъдат първите количества ваксини, които Pfizer и BioNTech ще доставят в дните преди нова година. Целта е вакцинацията да започне колкото се може по-бързо. Радваме се, че можем да започнем да снабдяваме милиони европейци, така че кампанията по вакцинирането да започне. Това е момент за благодарности. Много хора в Pfizer, много хора в BioNTech и много други зад кулисите работихме денем и нощем,
за да стигнем до тук. В домовете ваксините ще трябва да бъдат разредени с физиологичен разтвор. Веднъж разредени, те трябва да се бият в рамките на 6 часа. Белгия и съседните Германия и Нидерландия започват в понеделник да вакцинират първо възрастни хора, а после и медицински персонал. Очаква се към февруари-март до година да се премине към масовата имунизация на останалите хора. Ваксините напускат завода в Пюрс в специални хладилни кутии, които събират от 1000 до 5000 дози. Те са снабдени с GPS-устройства, за да се следи температурата им. В Белгия кутиите се транспортират до няколко големи болници в цялата страна, където са подготвени специални помещения за съхранение. Там се отварят и дозите могат да останат до 5 дни при температура от 2 до 8 градуса. От болниците ваксините ще бъдат пренесени в домовете за възрастни хора, чиито обитатели ще бъдат първите имунизирани. Първият ваксиниран белгиец в понеделник ще бъде 96-годишен мъж от старчески дом в града на Pfizer Пюрс. Болница в Рим даде възможност на болни деца по време на празниците да получат прегръдка от близките си. Без риск от заразяване с COVID-19. Тези дечица и техните близки отдавна жадуват да се сгушат в обятията на най-обичаните от тях хора. Татко и син, майка и дъщеричката й сега могат да получат безопасно докосване с помощта на прозрачна преграда. Ръководството на болница Сан Рафаеле Пизана стигнало до извода, че малките пациенти имат огромна нужда от човешка топлина и докосване и затова решили да използват палатки, каквито обикновено се поставят в домовете за възрастни. Така успели да зарадват децата и техните семейства. Актьори, музиканти, приятели и почитатели се събраха заедно, за да изпратят Димо Стоянов, който почина в понеделник след боледуване от COVID-19. Във Фейсбук неговите фенове са организирали събитие «Невидимо дете в цялото небе за Димо». И канят всички, които харесват песните му, да пуснат една от тях и да излязат на балкона, за да го изпратят с аплодисменти. Близки и приятели на Димо се събраха на плажа във Варна, за да го изпратят в последния му път. Днес изпращам един изключително добър човек, усмихнат, винаги зареждащ, вдъхновяващ. Нека го изпратим с усмивка и с аплодисменти, а той със сигурност остава дълго. За мина си един артист, един музикант, един човек с огромно сърце, беше честен и изключително талантлив и ние много скърбим. Беше добър приятел, голям музикант, честен човек, искрен. И затова му носи една кукла. Тя е една риба от един спектакъл, в който всички сме играли на морското дъно преди много години. Не знам, да бъде при него. Преди няколко седмици ми писа. Ще пусна новите парчета от албума. Дай да видим кое става за сингъл. И се смяхме за това. Колко е яко да не се подчиняваш на това, което всички мислят, че трябва да бъдеш. И на това, което всички мислят, че е комерциално. И той каза, това е моята публика, това е нашата публика. Винаги ще й остана верен. Ще направим всичко, за да може тази тева да излезе. В армията над 200 са заразените военнослужащи в момента. Това съобщи министърът на отбраната Красимир Каракачанов, след като поздрави военните ни контингенти зад граница по случай коледните и новогодишни празници. Той обясни, че заради епидемията се е наложило да се преработи програмата за развитие на въоръжените сили до 2032 година. Подробностите сега от Николай Минков. От 233-ма заразени с коронавирус, 7 са на болнично лечение, съобщи военният министър. Оказва се, че двама отдалите положителна проба за COVID-19 се намират на задгранични мисии. Каракачанов съобщи още, че заради епидемията се е наложило преработване на плана за развитие на въоръжените сили до 2032 година, за да не се допусне парите за модернизация и превъоръжаване да бъдат пренасочвани към други цивилни сектори. В стратегическия документ е записано още, че армията трябва да нарасне до 45 000 души, като в това число влизат и 3 000 души от доброволния резерв. Вижте подробностите. Пикът на заразените в армията бил през октомври и ноември над 400 души. В момента доказаните с COVID са наполовина по-малко, заяви военният министър. От вчера информацията 233, което горе-долу е под 2% от целия личен състав.
Имаше в мисиите, един в Косово, един в Мали, са хората, които по време на изпълнение на служебните си задължения с граница, зад граница са установени с COVID-19. Началникът на отбраната заяви, че двамата воени са карантинирани. Има непрекъсната обмяна информация с военно-медицинска академия. Не се налага за сега военно-медицинска евакуация или болнично лечение на заразените. Към момента 160 български военнослужащи участват в 9 задгранични операции по линия на НАТО и Европейския съюз. Обстановката там е спокойна, докладваха командирите на българските контингенти във видеоконферентна връзка, с изключение на Афганистан. Отчита се висока активност на опозиционни въоръжени групи, като също атакуват афганистанските национални сили за сигурност, обекти на правителството и администрацията. Каракачанов обясни, че заради епидемията е преработена програмата за развитие на въоръжените сили до 2023. Никой не може да каже тази пандемия до кога ще продължи. Някъде това може да се отрази така върху икономиката и върху дадена фирма, че това да повиши цените и да не излязат малко криви сметките. Затова си е предизвикателство. Някои от тях, не дай си Боже, могат да фалират и това, кое сме имали като намерение, не може да го осъществим. Предстои документът да бъде обсъден в парламента. И поглед към едно от важните политически събития до година, парламентарните избори. Знаете, президентът Румен Радев обяви намерението си да ги насрочи за първата възможна по закон дата 28 март. Това провокира множество коментари от политическите сили. Стана ясно, че всички са готови за изборите, но настояват президентът да се съобрази с епидемичната обстановка при окончателното определяне на датата. Вера Александрова по темата. Плюсове и минуси има както за по-ранна дата на вота, така и за по-късна. Няма съмнение, че водещият фактор върху провеждането и активността ще бъде коронавируса. Според социолога Първан Симеонов, COVID-19 може да постави под съмнение техническата подготовка, което пък да дискредитира вота. Как ще се гласува, как ще гласуват карантинираните, ще се попълнат ли секционните избирателни комисии? ГЕРБ показаха, че ще се съобразят с всяка дата, предложена от държавния глава, защото това е в неговите правомощия. Винаги сме готови за избори, няма лоша дата за избори. Предвид обществените напрежения, които се натрупаха през последната една година, колкото по-рано са изборите, толкова по-добре. От левицата са категорични, че колкото по-рано си отиде правителството, толкова по-добре. БСП се подготвя, БСП е готова, има, знаете, предизборна програма на базата на визия за България. И ДПС обявиха готовност за вота, независимо от датата. Първан Симеонов смята, че при стоплените отношения с президента Ердоган, за движението е важно колко строги по време на вота ще са мерките срещу коронавируса в Турция. Значи, очевидно стоплените отношения могат да помогнат на ДПС да максимизира вота малко в България, защото този вот беше понацепен от разни конкуренти. Но големият въпрос е, ще има ли активен вот в Турция. Обединени патриоти настояват да се чуе мнението на здравните власти при определяне на датата, защото водещо трябва да е здравето на хората. От Изправи се БГ на Майя Манолова смятат, че най-ранната възможна дата е най-добрата. Настояват да се гарантира гласуването с машини. Демократична България обявиха, че са готови за изборите, независимо от датата. Искат да се гарантира правото на глас на всеки българин и безопасни условия за секционните комисии. Първан Симеонов прогнозира, че избирателната активност няма да е по-различна от последните вотове. Другият въпрос е, че няма някаква гигантска алтернатива, която се задава. Истината е, че в България активността е раснала осезаемо, само когато идва някаква нова голяма алтернатива. Сакскобургготски, Борисов, 2001-2009. През останалото време активността е порядъчна, не е ниска. Дали резултатът от изборите ще даде очакваната развръзка? Българското общество обаче, главно заради протестите, създаде очакването, че скоро ще настъпи някакво облекчение. Боя се, че по-скоро изглежда се да не настъпи облекчение, а нови политически затруднения. Според Симеонов е нормално да преминем през период на компромисни формули, но е добре да го преминем спокойно, като зряло общество. Нападателите на журналиста Слави Ангелов отиват на съд. Бисер Митрев и близнаците Никола и Георгия Сенови се изправят пред Темида по три обвинения. Едно от тях е за побоя над разследващия журналист на 17 март. Разследващите са събрали доказателства, че от началото на 2019 година до края на април тази година, когато са задържани, Бисер Митрев и братята Асенови са били група за поръчкови побои. Били известни като изпълнителни и не допускали грешки. Твърди се, че поръчката за журналиста приели като специална и на по-висока тарифа. Извършения побой на журналиста Слави Ангелов
като на Ангелов са нанесени множество телесни повреди, които са доста сериозни. Така, Митрев и брат Ясенови се здобиват с две обвинения. Едното е конкретно за побоя на Ангелов, а другото за това, че са били група за изпълнение на подобни поръчки. По време на задържането им в края на април от тях са намерени наркотици, за което им е повдигнато трето обвинение. От прокуратурата са работили приоритетно по това дело. Но случай е малко по-особен. Особеността идва от жертвата, тъй като упражнява професията журналист, а всички знаем, че това е четвъртата власт и тезата на прокуратурата е, че целта на побоя е да се реално да се посегне върху свободата на словото. През октомври апелативният спецсъд пусна Бисер Митрев на свобода по здравословни причини срещу гаранция от 25 000 лева. Близнаците Асенови обаче са в ареста, а мотивът е, че ако са на свобода, биха извършили друго престъпление, има и опасност да се укрият. Правосъдие за всеки отново протестира пред съдебната палата в столицата с искане за оставката на главния прокурор Иван Гешев и тази на Висшия съдебен съвет. Събралите се настояха за радикална реформа в съдебната власт у нас, така че по думите им да се избират достойни магистрати, а независимо от олигархията хора. От инициативата са подготвили въпросник към всички парламентарно представени партии и такива, които ще се явят на следващите избори до година, какво предлагат за реформа в съдебната власт. Засилен трафик на изходите на София днес, въпреки очакванията за по-малко пътувания по празниците тази година. От пътната полиция засилват контрола по основните пътища в страната, както и на изходите на големите градове. 50 000 автомобила са напуснали столицата само за вчерашния ден, показва статистиката на пътна полиция. Днес трафикът стана още по-интензивен, като от обяд колони от автомобили имаше на изходите към магистралите. А от пътна полиция предупредиха, че контролът по пътищата в следващите дни ще бъде засилен. Като основното, което ще се контролира, това са скоростните режими, задължителната застраховка гражданска отговорност на автомобилистите, както и през празничните дни. Знаете, че така хората са предразположени на така събирания и е важно да отбележим за тях да не сядат зад вулана на автомобила употребили на алкохол и наркотични вещества или под въздействието на същите. Натоварено ли е движението? Да. Да, има много пъти. Има. Полицаи видяхте ли много да. Пъти? Има. И на влизане в София, и на излизане от София. И на околовръстното има полиция. От Агенция Пътна инфраструктура съобщават, че заради натоварения трафик по празниците временно се обособяват две ленти за движение при тунел Витиня на автомагистрала Хемус в посока Варна. В обратната посока движението в участъка се отклонява по пътя София-Ботевград. Пред празнични опашки от желаещи да изпратят подаръци в последния момент преди празниците, хиляди пратки се очакват и от онлайн магазините, които се превърнаха в хит заради ограничителните мерки. Има ли големи забавяния и как пандемията се отразява на куриерските услуги, ще разберем сега от Тихомир Игнатов. Добър вечер. По стара традиция немалко хора избраха последния момент, за да зарадват своите близки. Част от компаниите, с които разговаряхме, ни увериха, че куриерите са на терен, за да доставят и последните пратки преди Рождество. Една от причините за забавянето е многократно увеличение обем на работа, както и по-строгите мерки за безопасност, свързани с COVID-19. Оказва се, че 2020 ще бъде доста печеливша за бранша. Някои компании отчитат ръст на печалбите с над 60%. Пандемията също така ускорила въвеждането на иновации като автомати за безконтактно получаване на пратки, както и използването на дронове. Дълги опашки очакващи се извиха пред офисите на две от най-големите куриерски фирми Бургас. Мерките заради пандемията изнервиха допълнително чакащите. Трябваше да има малко повече работни места, да обслужат повече клиенти, за да не стават тез навалици, както ги виждат. Наближават такива светли хубави празници. Всеки изпраща. За първа година Детелина поръчва подаръци за близките си по интернет. Опашките са много дълги и се чака поне по половин час. Вътре хората се опитват да обслужат колкото е възможно по-бързо, но няма как да се получи при толкова много хора. Куриерите споделят, че никога преди не са виждали подобен наплив. Правяме се с добра организация.
От бранша отчитат бум на куриерските услуги през 2020-та. С оглед на забавянето по някои граници и изолацията на цели държави, все повече клиенти избират въздушен експресен транспорт, както за доставка от онлайн магазини, така и за експедиция на индустриални количества стоки. Пандемията ускорила навлизането на иновативни технологии. В една от големите световни компании, например, са се увеличили новите приложения, както и автоматите за пратки. Тестват се и доставки с дронове. Дроновете са приложими в труднодостъпни местности и ние именно ги използваме в такъв тип местности, където достъпа с автомобил е затруднен. През 2021 предстои ново предизвикателство – Брекзит. Работим нашите клиенти по посока минимизиране на предполагаемите сътресения в цялостната верига на доставки. Всички пратки от и до Англия, считано от 1 януари, ще подлежат на митническо освобождаване и всички митнически формалности реално ще забавят доставките. Какво ще бъде забавянето и ще има ли драстични промени в цените на услугите, все още е рано да се каже, заявиха още от бранша. И пак за здраве, пълнолетни пациенти с спинална мускулна атрофия вече ще могат да получават лечение и у нас. Единственото лекарство, което им дава шанс за живот, ще се осигурява от здравната каса. До сега то беше достъпно само за деца с тази тежка диагноза. На 34 години съм и съм с това заболяване от сравнително скоро, от 7-8 години. Но това са най-страшните и най-трудни години в моя живот. Превърнах се в затворник на собственото си тяло. Трудно излизам от входа, в който живея. Трудно се качвам по стълбите наобратно. Спиналната мускулна атрофия е рядко и често фатално генетично заболяване, което води до мускулна слабост и прогресивна загуба на двигателна функция. Преди 3 години се появява лекарство, което може да стопира болестта и дори в някои случаи да се стигне до подобрение. У нас пациенти над 18 години обаче нямаха достъп до тази терапия. Лечението на тези пациенти има неприемливо бюджетно въздействие, т.е. скъпо ни е да ви лекуваме. Най-вероятно това е в същината на проблема. Става въпрос за по-малко от 50 души. Ежедневно и ежеминутно разсъждаваш върху това, което ти се случва, защо ти се случва точно на теб и как да избягаш от тази коварна диагноза. Истината доскоро беше, че няма как. Лечението вече е възможно. Здравната каса ще реимбурсира медикамента. Решението идва след реакция на Здравното министерство. Надявам се все пак, че всички тези хора, от които това нещо зависи, го осъзнаха проблема и осъзнаха, че човешки живот в края на краищата няма цена. Остава обаче проблемът, че на много от пациентите ще им е почти невъзможно да пътуват до малкото болници, в които ще се прилага терапията. 8-годишно момиченце от Габрово получи от Българската Коледа безплатна рехабилитация, която е изключително важна за подобряването на състоянието му. Само за няколко месеца процедурите вече дават резултат и най-вече надежда на семейството, че малката Полина има шанс за по-добър живот. Още с първата глътка въздух на този свят Полина Димова се превръща в герой. Успява да се пребори за живота си, но лекарите поставят тежката диагноза детска церебрална парализа. От тогава момиченцето има нужда от непрекъснати грижи и процедури, които да подобряват развитието й. Всеки ден се сблъсквам, както се казва, съм по 24 часа в седмицата, нали, с едно такова дете. И се радвам, че има добри хора, благодетели, добри сърца и отделят даже от, както вие казахте, от хляба си и отварят сърцата си за такива дечица, като не само като Поли, абсолютно всички, които са, защото те са много. Поли се нуждае от ежедневно раздвижване, но има право само на 12 процедури месечно. През тази година коледното чудо влиза в семейството й и тя получава безплатна рехабилитация, благодарение на хората, които са дарили левче, за да подкрепят децата като нея. С минимални усилия успяваме да подпомогнем допълнително едни раздвижвания, допълнителни едни процедури, които подобряват нейното състояние. Семейството казва, че всяка година подкрепя Българската Коледа, защото вярва, че помощта и подарената надежда променят живота на някой друг. Помогнете на хиляди тежкоболни деца да видят света отблизо.
Дарете 1 лев с СМС на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900-1117. Българската Коледа. Часове преди Рождество, равносметката показва, тази година Коледа ще бъде по-различна заради пандемията от COVID-19. Със сигурност. За да напомни и да не забравяме предпазните мерки, но и да продължим да се усмихваме, столична сладкарница изработва шоколадов дядо Коледа с предпазна маска. Вижте. И нашата приказна коледна къщичка е готова. Всяка приказна Коледа носи аромат на канела, мед, орехи и уют. Време, в което не търси модерни рецепти от интернет, а отваряме старите тефтери на мама. Традиционният вкус обаче може да се съчетае с модерна визия, която ще усмихне всички. Тази Коледа ще мина под знака на новото нормално, а помощниците на дядо Коледа тук в сладкарницата са изобразили добрия старец с маска. Това е една закачка към клиентите ни, към самите нас, защото въпреки трудностите, през които преминаваме тази година, смятам, че човек трябва да намира сили да си достави удоволствие. А по Коледа другите имена на удоволствието са шоколад, празнични сладки и джинджифилови къщички. Всяко семейство може да изработи красиви и вкусни изкушения. Препоръчвам да използват тесто, захарно тесто и естествено някакви молдове, ако не могат да изработят нещо, нали, собственоръчно да го създадат, винаги има алтернативен вариант. Така и децата могат да се забавляват и да са част от щастието. Необходима е и най-важната съставка. Просто любов. Всеки може да го направи, стига да има желанието. Годината ще се запомни като трудна и за представителите на сладкарския бранш. С повече креативност те се справят с положението. Призовавам всички да правим качествени продукти, за да можем да имаме работа всички. А успехите, като десертите, са най-сладки, когато са споделени със семейството, особено на Коледа. Сега ще ви разкажем истинската история на дядо Коледа. Затова по-добре децата ви да не гледат този репортаж. Всъщност, дядо Коледа е почитан от християните и на изток, и на запад, Свети Николай. Образът му обаче е претърпял много трансформации и, за съжаление, силно се е комерциализирал. Все по-често си задаваме въпроса, трябва ли да се върнем към изконните добродетели, проповядвани от Свети Николай? Или да продължим да насърчаваме потребителската култура, особено сега, в момент на голяма криза? Разказва Илияна Димитрова. Истинският дядо Коледа не е от Лапландия. Свети Николай се родил не сред ледове, а сред много слънце. Това станало през 3 век в град Патара на древна Ликия, провинция на Римската империя. Сега руините на родния му град се намират близо до село Гелемиш в Турция. В град Мира пък, където Свети Николай проповядвал или сегашния Демре, дори има паметници на светеца като дядо Коледа. Турската туристическа индустрия по един много умел начин се възползва, като ни повече, ни по-малко казват, ами дядо Коледа е турчин. Разбира се, в 4 век не знам дали е имало Турция, по-скоро е нямало. Като мирликийски епископ, Свети Николай бил известен със своята благотворителност. Холандски, белгийски моряци имат отношение към пренасенето на този култ от едни земи към други. От Свети Николай става Санта Клаус чисто по законите на езиковото развитие. Клаус умалително от Никола в немски. Постепенно в Западна Европа Санта Клаус започнал да носи подаръци на децата преди Коледа. В ранни изображения той все още носи епископски одежди. Санта Клаус бил с зелена мантия и епископска корона. По-късно мантията става червена, а в утвърждаването на цвета голяма роля изиграла рекламата на известна напитка през 30-те години на 20 век. Като по-жизнен и по-енергизиращ цвят, червеното се налага. Популярността на Лапландия пък като дом на дядо Коледа идва едва през 50-те години на 20 век, когато е построена къщата му, а наоколо започват да се продават сувенири. По това време и стандартът на хората доста се повишава, заражда се консуматорското общество. През годините периодически се появяват призиви за връщането на добродетелите на Свети Николай в образа на дядо Коледа. Те идват най-вече от Германия. По-смислено прекарване на празниците, по-дълбоко осмислене на тая духовност, която е заложена в тях, да не я забравяме, това е действително призив, към който и аз се присъединявам.
Децата искали подаръци по Коледа, а дядо Коледа облечен в червено ги носил. Колкото повече, толкова по-добре. Как ще завърши спора между добродетелното и комерциалното в образа на дядо Коледа и ще завърши ли някога, не се знае. Все ми се струва обаче, че любовта ни към децата и радостта им от подаръците винаги ще надделяват. Важното е да вярваме в дядо Коледа. Секунди за най-важното от времето и спорта. Ева Кикерезова и Илиан Енев са вече в студиото. Здравейте на двамата, Ева. Разбрахме, Коледа няма да е бяла и снежна. Кога обаче ще има сняг? Здравейте. Да, точно така. Затопляне предстои в близките дни, което обаче ще е краткотрайно. Още в събота, 26 декември, валежите ще започнат. Ще завали първо дъжд, който с очакваното застудяване бързо ще премине в сняг. Ще се образува и снежна покривка. А подробности след малко в прогнозата. Аз се радвам на тази прогноза, че ще има сняг. Футболът продължава да владее ефира и в празничните дни. Здравей, Илиане! Здравейте, да, точно така е. Станаха неприятни неща в Славия. Обтегнаха се отношенията между президента на клуба Венцеслав Стефанов и доскорошния капитан на тима Янис Карабельов. Ще разберете защо и как след малко в спортната емисия. Благодарим ви. Спорт и времето след малко. Сега, на финала на новините ще ви запознаем с най-новото попълнение в новинарския екип на БНТ. Робот от днес чете новините по света и у нас. Е, няма да го видите на екран, но вече може да слушате всички новини в сайта ни BNT News BG и мобилното ни приложение. Истински новогодишен технологичен подарък за потребителите, докато шофирате или сте заети с друга работа, роботът чете новините вместо вас. Като, например, това, което преди малко ви разказахме за пътуването по празниците. Заглавие. Полицията ще следи за скоростта по магистралите и първокласните пътища и по празниците. Ежедневен контрол във всички празнични дни ще осъществява пътна полиция по пътищата в страната. От вас зависи с каква скорост роботът ще чете новините за вас. Можете да я променяте според предпочитанията си. И друго важно и много удобно, с приятен женски глас чухте. Роботът може да ви чете всичко важно от деня, докато ползвате телефона си. Не пропускайте да чуете новините, докато готвите, спортувате или просто ръцете и очите ви са заети с нещо друго. За сега ви приканваме да бъдете снисходителни, защото роботът все още се затруднява с някои думи и абревиатури. Пробвайте, чуйте новините още сега на bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас! Довиждане!